Аз съм Иван Григоров. Днес ще ви разкажа за две военни примирия през Балканската война 1912-13 година. Ще го направя с предубеждението на като син на българин, изгонен от неговото родно село в Източна Тракия. Такива са десетки хиляди българи, което се вижда от отцветеното с зелено карта на професор Любомир Милетич. Това са български селища. Неотдавна противоконституционното турско движение, пренебрегвайки факта, че България е суверенна държава, поиска от Брюксел да отстрани от управлението на България избраните от народа националисти, защото не се вмествали в скалата на евроатлантическите ценности. Утре друг може да поиска да се смени името България с нещо евроатлантическо или с друго, както по времето на Сталин Русия се нарече Съветски съюз. Всъщност, евроатлантически ценности няма. Има ценности на хилядолетната християнска цивилизация, възприета от бялото човечество. Конфигурацията на евроатлантически структури е на договорна основа между група държави. България не е резултат на такъв начин на създаване. България е изградена върху костите, кръвта и труда на десетки хиляди поколения. Тя няма нужда от граждани, които само тялом са на нейна територия, за да ги топли българското слънце. Няма нужда и от такива, които в края на 30-те години унищожиха в Горна Джумая паметника на неизвестни македонски четни. България има нужда от българи, като братя Дейкови, Павел, Михаил и Петко, които намериха панагюрското съкровище на 5 декември 1949 година и го предадаха на държавата, а не го укриха, за да забогатеят. Има нужда и като този българин, който е искал да запише сина си с името Сан Стефан. Никой не може да предвиди, няма такава прогностика, колко ще се запази сегашния световен ред. За отделния човек, дори за поколенията, 100 години са голям срок. Но за историята, 100 години са равни на една секунда. Римската империя е съществувала около 300 години. Хабсбургската империя е съществувала около 750 години. Османската империя е съществувала около 650 години. На гроба на големия завоевател в древността Александър Велики имало епитафия. Тук почива този, за който целият свят беше тесан. Историята свидетелства, че е имало турско нашествие на Европа и много народи са се борили срещу него, водени от Янош Хунияди, от Владислав Варненчик, от принц Евгений Савойски, от руските царе. За 200 години Русия е водила 11 войни срещу Османската империя и е изтласкала от нейните владения в Европа и в Кавказ. Последните остатъци в южната част на Балканския полуостров са изгонени от българската войска. Когато се заговорва за Балканската война, стар човек ми е разказвал, че се носила една песен. Султанът изпраща на цар Фердинанд два чувала ориз с бележка. Когато ориза преброиш, тогава войската ми ще победиш. А Фердинанд му изпраща обратно една връзка лютеви чушки с отговор. Когато чушките изедеш, тогава войската ми ще победиш. Турците са имали много лошо мнение за българите като войници. След Хорията в 1908 година българи са вземани за турски войници и те са бягали предимно в България. Тогава турците подигравателно са казвали: от гарги керван не става и от българите войници. Обаче още с първите операции при Лозенград, Бунархисар, Цареградското правителство е поискало премирие. Фердинанд го е отминал. Направил се, че не го получава.
и българските войски продължават да напредват. Стигат до Чаталджа. Създава се маршът за Чаталджа. И чити горди наш Балкан, и чити наш великан. Кажи на Стефан Караджа, че ние сме чак при Чаталджа. И българската авиация бомбардира Одрин. На Цариград лети българският летец Симеон Петров и пуста позиви. Руският посланик в Лондон предупреждава българския Михаил Маджаров българската армия да не влиза в Цариград, тъй като Цариград е на 340 км от Чаталджа. Цяла Европа очаква това да стане. Английският външен министър Едуард Грей съветва Маджаров да говорят, че ще влязат в Цариград, за да се принудят великите сили да накарат Турция да поиска примирие. Българското командване получава писмо от Богдан Филов от Археологическия институт да внимава артилерията, когато обстрелва Одринската крепост, да не разруши султан Селим Джамия, че била красива. Така през това време пък командващият Трета армия генерал Ладко Димитриев дава на войските 4 дни почивка, че били уморени, което е против правилата и го подозират в предателство, тъй като той е заклет русофил. Съгласно военните правила, бягащата армия не се оставя да си поеме дъх, а се преследва до унищожаването й. Той е направил тако обратното. И през тези дни турците докарват войски от Азия, укрепяват Чаталджаската линия и когато в началото на ноември българската армия предприема атаката, в студ, сняг, глад, холера, атаката не успява. Единствен бургаският 24-ти пехотен полк успява да завладее набелязаната цел. Тогава българското правителство приема предложението за примирие. В неутралната зона уговарят, че то ще стане в българския вагон-салон на моста при Чаталджа. Турската делегация се води от командващия на Зън Паша. Българската се състои от доктор Стоян Данев и генералите Михаил Цауф и Иван Фичев. Единият е заместник главен командващ, другият началник щаб. Приемат се българските условия. Българският влак изсвирва продължително и силно и се оттегля. Войските остават по местата си. Обаче на 10 януари 2013 година в Цариград става младотурски преврат и новото правителство подновява бойните действия в Галиполи и при Чаталджа. Водят се отново жестоки сражения. Турците претърпяват поражение. Пада и Одрин, превзете и Одрин. И предлагат ново примирие. Тогава пак на същото място, същите хора подписват на 31 март 1913 година ново примирие, което влиза в сила на 1 април 1913 година. Това обявява генерал Михаил Цауф от главната квартира, вече преместена в Одрин. И след това следва подписването на Лондонския мирен договор с границите на България Енос Мидия. Обаче, след избухването на Междусъюзническата война, когато Източна Тракия е оставена почти без българска войска, на 11 юли турците отново започват окупация на провинцията и извършват жестоки избивания, масови избивания и палежи на български села. Иван Евстратиев Гешов, който започва Балканската война и който сключва нескопосаните договори с Сърбия и Гърция, нарича тази война престъпното безумие в специална книга, в която оправдава себе си. Така, през Балканската война цар Фердинанд издава заповед за изтегляне на българските войски, в които заявява, че съюз знамената за по-добри времена. Но така и тези по-добри времена за България не настъпиха.